Здравейме, так, много се радвам да се видим. Честито за системата на първо място. Дългогодишен наш клиент си, знаем, че си фен на FBT. Защо точно FBT, а не някоя друга марка и какво те накара да се спреш точно на Хоризонт серията? Здравейте, уважаеми зрители. Първо да кажа благодаря на поканата на нашите прекрасни домакини от ProAudio и това, че имам честта и удоволствието съм днес тук с вас. Днес сме се събрали тук, както всички виждаме, на едно прекрасно място в новото бижуно ресторант Virtus. Днес имаме един хубав повод за празнуване, затова, че малко по-късно ни очаква едно балканско парти. То казах, сега е моментът, в който ще представим новата система на FBT Horizont и защо съм я избрал. Защото от години работя с тази система и за мен е огромна чест и огромно удоволствие да слушам италианския звук. Италианците правят страхотен саунд и страхотно изкуство относно инженерната мисъл. Относно самата марка, искам да споделя, че FBT, както всички знаем, е доказана марка на пазара. Именно представителите на Бургас ProAudio Бургас са винаги рамо до мен и за мен е голямо удоволствие да работя с тях.